Ще е звук. Взекаме себе. Здравейте на всички, аз съм Блур БГ 978. Сега отиваме към стаите да видим къде ни е топката. Но господинът каза, че е спокана. Ето го и Веско. Долу има пазар. Кажи си, това е канал. Слаб. Напишете Слаб топ 10 дрифта и ще видите как дрифта аз с Блур. Добре. И аз ще му ги гледам, но аз като му напиша Слаб не излиза нищо. Но ще се постаря да му ги гледам. Ти беше напиша Слаб. Ето я стаята. Като излезем от стаята, ще пусна. Излезнахме от стаята заради топката, бате! Може снимаме клип как ритаме. Сега ние по пътя ще ритаме с Веско. Ако искате, може да ви го спра или не. Няма го спирам, айде. Да, абонирайте се, това е най-важно. Дева, бе. Който иска да посети пазара, той е долу в фоайето. 95-то САУ. Не знам как се води точно улицата. Не на улицата. Сега днес мога да кача в нас 2 клипа, защото тук няма и... Давай! Чакай. Давай! Не бе, Веско! Има камера! Има камера, бе! Пас! Не! Това бе тя те гледа в момента, бе! Топка? Ето я. Сега спусвам топката. Бум-бум. Не. Оп. Извинявайте, госпожо. Ето тая, госпожо. Ще пусна клипа, като сме навънка. Ето го пазара. Ето и Габи. И хора, навънка сме. Много сме надъхани да играем. Ама верно. Има едни двама приятели, които ще искат да играем. Но аз няма да й дадем. Ама не е нашата. Няма да се скриваме. В този клип има много паузи, защото някои учители ще ни видят и ще кажат, че е забранено в снимането и може би ще ми вземат телефона. Както казах, вече е 95-то САУ. Ако искате го посетете тук по тази уличка. Ако ви трябва информация. Посетете сайта 95-то САУ. Да, и може и да гледате му клипа 95-то САУ, професор Иван Шишманов. И трябва да излезне картинка на това, на училището. Но не от тук, а от задната. Добре, хора.